Знаете ли, че ежедневната UV защита е ключова за здрава кожа, дори и в града? Представям ви първия ултралек UV серум с матиращ ефект от Юсерин, създаден специално за контрол на омазняването и защита от външни агресори. Формулата му комбинира три мощни технологии. Първо, AOX Shield с Halcon A, която осигурява висока UVA и UVB защита и предпазва клетките от оксидативен стрес и преждевременно стареене. Второ, Oil Control технология с L-карнитин, която регулира себума и намалява лъщението през целия ден. И трето, витаминен бустер с витамин С, Е и провитамин B5 за защита от замърсяването и свободните радикали. Резултатът – лека, невидима текстура, матиран завършек и идеална основа за грим. Продукт, който препоръчвам с две ръце като фармацевт. А сега е перфектният момент да го пробвате. В сайта на Аптека Нове има специална промоция, като при покупка на всеки серум получавате подарък плажна кърпа. Погрижете се за кожата си още днес.